Здравейте, аз съм Гургон Четиви и ви представям онлайн битка на играта Rome Total War. Тази битка аз съм избрал Сципионите. Битката е 2-2. Моят съотборник Неко ще е избрал Брутиите. Виждате, че моята численост на пехотата е огромна. Играем срещу двама египтяни. О, аз си помня тази битка. Аз играя само срещу Мартин. Някой фейер въобще не се намесваше, си спомням. Ако е тази битка. И ги размазахме. Превъртаме. Сега ти е реденето. Така, да, това е генерал Мартин. Генералката. Тъпа формация, а до него музика още по-тъпа. Мартин напредва. Аз също направя с моите рома, честно не знам, защото тук е нова. Ясно, ясно. И така разменихме си пари стрела. Тук ще трябва само този юнит, докато аз напредвам. И имаме и то ваша екзиля за юните, но още не ги използвам. Ето сега вече ще ги използвам. Това той ми изби почти единия юнит. Трябва ще се стрелям по египтен черед, съм решил да се стрелям първо по арчерите. Сега той напредва своята пехота, явно съм целил някой юнит. Забравя си един юнит, чето е табанар. А може би ще ми оплаща, не аз ги оттеглям. И изпращам кавалерите на левия ми фланг. Така аз фалих си пилма. Той го взяда яко. А, какво чака да фаля втория пилм? Ега ти глупака. О, ако му метне и третия е вала. Ох, някой фалих и трети. И някой фейер дойде с един юнит. Пизани! Но това няма значение. А виждате аз как го планирах. Да бе принуден късно от тапанара да напредне. И тия рома начин се за да поема чарджа. Черият и така. Тук и аз чарджвам. Тя рава си е сковано. С черият и. Този панер. Но сега ще изпрати пехотата си, тъй като аз разбих неговата. Ние от се върнал, но той които, как да видя. Има идея за каури, които той не ги включва. В момента битката се бои само при мен, мозъка си е още гледа. Така избих му черепците с моята кавалерия. И сега той прати още един. Генерала му се планира. И умря. И вече музика напредва. А, тук аз му гоня черетите и ги избивам. Моя генерал умря, гонейки черети. Бах ти, якия бък. Както и да е, тук вече тръгвам да му довършим армията. Тук чаржам в кръв. Вече нямам пина, така че. Аз ще чаржам. Тук той спи за ните гони. Плаши му арчерите, Мартин ги сложи на скирмиш мотите и ги плаши. Да, той направи нещо подобно на... на... А, умника чаржна урбани фронтално. Направи нещо подобно на маневра, обаче не успя. Там някакъв фейер се справя без проблем, а Мартин чаржа бизани, гати глупака. Нещо
Албаните тогава бяха в гръб, държайки от тия фанска. Тя тук му фанах кавалерията, но от хората. От негова страна да си остави кавалерията толкова близо без да чаша. А тук ще направи един чардж, но аз си пратих арбаните. И той не му се получи. И стреля през това време. Но и аз един останала си част от армията, която беше резерва. Все пак главно го избих тия 4 юнита, арбани и кавалерията. А докато си слой на гърсто ачелите, вместо да му стрелва отстрани, планирах ки, разбира се, като ще се опитам да направим чаш, може би, безмислено. Да, останала само на 10 кавали. Това е, че е панирен изцяло. И аз вече се насочвам към мозъка 123, тъй като няма смисъл да ги гоня. Като чажа само с един арбан, ха-ха. Дали тръбани се занимават с два фана за гага. Всичките фронтално малко в кофта. Така аз чажам с всички този юнит, нижа морал в гръб и да го панирам. Това и стана, сега чажам и другия, който някакъв е леко се бие. Т.е. те го бил. Така, той да се на кавалерия, може би ще чарджа, но не. Ай, вече ще чарджа. И така, като една вълна ги панирвам юнитите на мозъка. Някакъв я вдигна тази експира. В момента има само някакви за тачна на 2 минута. Аз няма какво правя и тръгвам към тия фармска. Но вече тръгвам към аксмините. Тук имам една кавалерия, която се погрижи за този голям юнит, тъй като може да се върне. Тук гони също големи юнити по 30-40 човека. А тук той ще чажне. Някой фир не се сече обаче да го размажа. Не е видял, не знам. Обаче аз вървя на там. Това е действо на морала и готово. Това беше битката, надявам се да ви е харесала. Довиждане от мен е Бурбанчо.